cose create per il coro di un futuro, questo è un borne che cosa ti ha costato, questo è il risultato di una conferenza di accademici che sarà in una letteratura znamenì. Защото така съм си удоволствие да представя сборник към идеи, култури и социални практики. Поради две причини, тъй като сама аз от доста години работя по тази тема и ми беше изключително интересно да чета статиите в сборника. А другата причина е, че сборника е изключително богат и интересен на многообразни статии. Това е сборник посветен на 10-та годишнина от основаването на академичния кръг по сравнително литературознание. И той съдържа материали от едноимения колоквиум, организиран от академичния кръг по сравнително литературознание и обединява 23 автори от различни научни институти. В Лофия института по наука е грешката. От Пловдивския университет. Сега ще да сплетат фантазмото на литературния текст и реалността на миграциите и също така да проблематизират миграцията като социална практика. Явлението е осмислено в интердисциплинарен план въз основа на изключително богата палитра от автори и проблеми около напреженията на личността, около понятията за родина, властта на чуждата среда, а също около миграцията на теми и понятия. Сборникът поставя изключително важни въпроси около драмата на изкореняването и множествената идентичност. В него съжителстват и различни научни нагласи, присъщи на сравнителното литературознание, което по своята същност е отворено, както знаем, за експерименти. Презграничния и интердисциплинарен анализ на текста прави този сборник изключително интересен не само за литератори, но и за историци и социолози. Преди да представя накратко текстовете в сборника, бих искала да споделя с вас някои по-общи разсъждения около темата за миграцията. Както всички знаем, до 1989 година Европа беше разделена на две и от двете страни на желязната завеса се подкрепваха деформирани представи за другия. За Запада другата Европа си оставаше една смътна реалност. Източна Европа мечтаеше за богатствата и изобилието на Запада. Интелектуалистът в комунистическия режим живееше безкрайно потиснат от догмите на социалистическия реализъм и бленуваше за свобода за граница. Подкрепени от предаванията на Радио Свободна Европа, от емигрантските асоциации, от публикуването на книги в приемните страни, много от емигрантите превърнаха изгнанието в трибуна за националните ценности, пренасяйки извън родината един дискурс за родината. Изгнанието, както знаем, е политическа реалност и като такава не може да бъде разглеждано извън своя политически контекст. От край време писателите биват пробудени заради политическите или религиозните им убеждения. Да си припомним Волтер, който 25 години пребивава в изгнание в Ферне, в Швейцария, и за когото тези години са най-активният и най-щастлив период за философа. Виктор Хюго също се възползва с пълна сила от изгнанието си. 19 години в Брюксел, Жерзе и най-вече в Гернезе и не случайно възкликва, може би щумра в изгнание, но щумра обогатен. Историята на 20 век е белязана от няколко големи миграционни вълни. Испанците, бягащи от репресиите на Франко през 1939 година. Германците, бягащи от нацизма.
сред които писатели като Томас Ман, Бертолд Брехт, Йосиф Рот. Руснаците, напускащи родината на няколко емиграционни вълни, на Боков, Бунин, Виктор Серж, Солженицин. Мъчително изгнание, което намира понякога изход в самоубийството, какъвто е случаят с Валтер Бенямин или Стефан Цвайк. Но изгнанието може да бъде и избух, литературна стратегия. Според Джойс, който като цяло отхвърля социалния порядък, оръжията на писателя са изгнанието, хитростта и мълчанието. Джеймс Джойс избира доброволно изгнанието, по време на което ще бъде в постоянна война с цялото общество и неговите индивиди, защото тази изгнаническа душа му е необходима, за да твори. Установяването на комунистическите режими поражда нова вълна от интелектуалци и мигранти от другата Европа. ЮНЕСКО напуска Румъния през 1938 година. Пол Гома иска политическо убежище през 1981 година във Франция и възкликва да пише тук на румънски, но за кого и най-вече за кога. Вякил Танаси се установява в Париж през 1977 година и гледа на изгнанието като на зоологическа градина, в която писателят е откъснат от своята естествена среда и загубва свободата си. Докато за Андрей Матин, пристигнал в Париж през 1987 година, изгнанието е като смърт, която води към прераждане. За него изгнанието е повече опит, отколкото чувство. То е голямо богатство, което ви позволява да станете друг човек, да приемете друга идентичност. В този смисъл да твърдиш, че страдаш, когато си в изгнание, това е само полза. През 1956 година Агота Кристоф и Адам Бирон напускат Унгария. В едно дежави от 5-11 септември 1991 Агота Кристоф възкликва, цитирам: «Мразя руснаците, те опустошиха моята страна». А Адам Биро разказва: «250 000 души заминаха. Това беше като епидемия. Бъдещето на Унгария беше съвсем несигурно. Говореше се, че Съветския съюз ще ни приобщи като автономна република, че ще депортират децата в Сибир». Джордан формулира следния принцип на оцеляване: да си създадеш външен център, страна, пейзаж, да обвържиш мислите си с пространството. Тази стратегия му позволява да преодолее меланхолията, ръководен от принципа далеч от себе си и близко до далечността. Люба Юргенсон, руска еврейка, която живее в Париж от 1975 година, си спомня за маргиналния живот, който е водила в собствената си страна. Милан Кундера също се установява през 1975 година във Франция. В романа си «Незнанието» чрез образите на Ирена и Йозеф, той разказва вкореняването в изгнанието и невъзможността да се завърнеш в родината. След падането на комунизма завръщането стана възможно, но се оказа източник на дълбоки разочарования. Както се пише в изгнание, за кого и на какъв език? В една своя статия «Бел литературата. Как се четем едни други» Милан Кундера подчертава непоправимото неравенство, което съществува между големите и малките нации, което изтласква последните в периферията на литературното пространство. Да се пише на езика на големите нации е шанс за признание. Цитирам. Макар че от 1918 година той е гражданин на новоконституираната Чехословакия, Кафка е писал единствено на немски и е смятал себе си за немски автор. Но представете си за момент, че той е писал книгите си на чешки. Кой би го познавал тогава? Към понятието за изгнание се добавиха и по-нови понятия, като изкореняване или отскубване или битуване на чужда земя. Думата изкореняване е много силна. В нея се съдържа нещо окончателно и невъзвратимо.
невъзможното завръщане, изсъхване и смърт. Хана Арендт определя последния начин изкореняването. Цитирам. Да си съсъл с корените означава да нямаш място в света, признато и гарантирано от другите. Да си безполезен, това означава да не принадлежиш на света. През 20 век се появява ново духовно семейство от писатели без корени. Към тази категория можем да причислим както писателите емигранти, бягащи от родината по политически причини, така и екзистенциалните отшелници, които не се чувстват у дома никъде. Думата изкореняване е биологичен термин и ако продължим метафората, дървото без корени изсъхва и умира. Изкореняването е чувство, онтологичен опит. Свързва се с тотална загуба на отправните точки, с липса на принадлежност. Човекът живее в свят, който не му принадлежи, в една действителност, радикално различна от неговата. За Юлия Кръстева връзката между идентичност и език е съществена. Тя определя и знанието като убийство на майчиния език. Изгнанието е трагедия, но също и спасение. То прави възможна пълноценната среща с един чужд език. Колкото по-уязвимо става битуването в света, толкова повече се засилва безпокойството от човека и усещането му за отчужденост от самия себе си. Чужденецът, който принадлежи на две култури, е като чудовище на кръстопътя. Едно, цитирам тук Кръстева, едно хибридно създание, което не може да бъде причислено към никоя нация. А нима потребността от национална принадлежност е естествена за човека или тя му е внушена от идеологията на дадена държава. Нима за човека не е също толкова присъщ стремежът да скъса с корените, да поеме по непознати пътища, да излети от своето гнездо. Това е което тя казва в България мое предание. Матей Вишнек, румънски драматург, казва за себе си, че корените му са в Румъния, а крилете във Франция. Междуезичието придобива за Юлия Кръстева особено измерение на един бленуван език, поетичен език, който е бездомен език. Понятието бездомни езици е подробно развито от френския кръвен философ Марк Крепон, който противопоставя бездомните езици, които са длинувани езици, на майчиния език. Случаят с немските евреи е особено показателен в този смисъл, тъй като правото да притежават немския като свой език им е било отнето, откъдето се ражда необходимостта да измислят в рамките на своя език друг код, говор, който представлява дом, но самият той е бездомен. Това е езикът, който даден човек обитава, но който няма свое място, не се свързва с определено историческо или геополитическо пространство. Според Дерида, човек не може да има много езици за свой дом. Дори и да владее няколко езика, той посочва един от тях със свой език. Дори и да не принадлежи на колективната история на този език. Чудовищна идентичност, интертекстуална личност. Това са понятия, които позволяват на Кръстева да живее като интелектуална номадка, за която интердисциплинарното преминаване на границите между лингвистика, психоанализа, философия и литература отдавна е практика. Какъв е езикът на чудовището на кръстопътя? Юлия Кръстева акцентира върху рационалното начало в френския език, вписвайки се в стереотипа, изграден от Риверол, за ясната мисъл, облечена в ясно слово, която е присъща на френския дух. Кръстева нееднократно подчертава, че това е езикът, който тя е избрала и който тя противопостави на езика, който ни е даден с раждането. Тяло на духом живее на френски език, твърди Юлия Кръстева. Докато Нанси Хюстън казва, изгнанниците са богати, богати с натрупаните си и противоречиви идентичности.
Почеркът ще намери свой дом в езика на превода. За Пруст Кръстева пише, цитирам, този объркан човек, този полуевреин, този хомосексуалист, който не искаше да се числи нито към евреите, нито към французите, нито към хомосексуалистите, си беше избрал като една единствена година почеркът на превода. Направих това отклонение, тъй като по този начин авторите на сборника безспорно са си дали сметка, че с горе изложеното продължавам диалога и утвърждавам някои от основните тези, представени от тях в различните статии. Бих искала сега да изтъкна някои от съществените идеи, развити от авторите в сборника. Първата статия е на Стоян Атанасов, който разглежда идентичността на имигранта през възгледите на Цветан Тодоров, изтъквайки, че фигурите на имигранта разкрива основни черти на човешката идентичност. Безспорно е, че, тук цитирам Стоян Атанасов, аксиома в съвременната хуманитаристика и антропология е възгледа, че няма чисти и еднородни култури. В смисъла на Цветан Тодоров, животът на чужда земя предполага на първо място преместване на погледа от родното към чуждото. И в този смисъл, имигрантът Тодоров се чувства не толкова човек на чужда земя, лишен от родното, колкото французин с българско минало. Милена Кирова изследва как писането и възприемането на миналото въобразява националната общност на древноеврейския колектив. След обстоен и задълбочен анализ тя показва как еврейската библия умее да измисля лоши съседи, за да опази своята идентичност чрез добри огради. С други думи, как се конструира своята идентичност чрез отричане на чуждата като заплашителна и разрушителна сила. Николай Аретов ни въвежда в творчеството на един значителен и открояващ се автор, Светослав Миларов, който не влиза в канона на българската литература и който не успява да разгърне своя голям потенциал. Съвременният читател остава с впечатлението, че Миларов е у дома, по-скоро там, където са нас чужбина, в Цариград, в Загреб и в Русия, и не се чувства особено комфортно в родината си, България. Сандра Власта прилага понятието на Арджун Ападурай за глобалните етнопейзажи върху мигрантската литература, показвайки как то се случва на индивидуално равнище и води до много различни тълкувания въз основа на опита на руските евреи в Австрия, на турците в Виена или на хората от Бангладеш в Лондон. Мигрантската литература по-скоро според нея представя индивиди, отколкото групи. Тя насочва по-скоро към възможността за изграждане, гъвкавост и индивидуалност на идентичностите. Чужденецът като аутер-его на всекидневния човек в творчеството на Пенчо Славейков е текст за човека, търсещ глобална перспектива към социалното си съществуване, чрез който Антоанета Балчева показва как чуждостта се възприема като овис, но и като начало на творческо вдъхновение, условие за духовно възкресение. Таня Казанджиева разглежда българският аспект на миграцията чрез темата за бежанството в вестниците Тракия и Македония, проблем, който възниква след края на руско-турската война от 1878 година и последвалите решения на Берлинския конгрес. Модификациите на етнокултурната идентичност на тези бежанци се случва в голяма част в пространството на бежанските вестници, както става ясно от статията. Мария Тименова изследва някои от обективните и субективните фактори,
в резултат на които български интелектуалци напускат родината си в годините на тоталитарния режим. Текстът се спира на творбите на Георги Марков и Тончо Карабулков, които изпитват усещане за чуждост, за вътрешна емиграция в собствената си родина. Научната статия на Клео Протохристова разглежда миграцията на понятията като експанзия на означаването чрез мигриращата идея за часовника. Нейният смисъл пораждащ потенциал през философията и литературата показва една от най-забележителните специфики на западната култура – способността й да гради светове с помощта на часовници. В между миграцията и вкореняването фигурата на пастора в творчеството на Наил Налбантски, Калин Михайлов извежда усещането за островност в романа «Блудния син», полагайки го в по-общ духовно-екзистенциален план. Диана Николова пък разглежда литературният мит Сафо-Фаон като устойчив топус на културата, който възпява по неповторим начин купнежното очакване, любовната мъка и гибелните страдания на сърцето. Обект на обстойно съпоставително изследване за Катерина Крушева е понятието «Гютерайф», зрял за Гьоте, в България, чрез Боян Пенев, Пенчо Славейков, Тодор Богов и в Германия, през неговите еврейски почитатели Хайне, в духа на вилхелминизма и до следвоенния период, но също и за германистиката извън Германия и за националната литература. Следва Черпокова тръгва по пътя на една неосъществена миграция, като представи някои случаи на нереализирана читателска и литературна рецепция, възникнали в резултат на загубата на смислови пластове при превод от един език на друг. Надя Данова се спира на епохата на утвърждаването на българската национална идентичност и чрез разнообразни примери изтъква сложните и нееднозначни процеси, протичащи сред общностите от българи, попаднали в мултинационална среда. Цитирам, те дават основание да се твърди, че за българите от първата половина на 19 век идеята за свои и чужди не се базира единствено на етническия принцип, но и на социалната идентичност на отделните актьори. Петър Сотиров излага своите лични наблюдения, натрупани през повече от 30 години на модели на езиково поведение на българите в чужбина. Огнян Ковачев се впуска в номадски размисли за днешния свят като място за повсеместна миграция. През метафората на Хомни Баба за съвременната култура като дислоцирана в мозаични мултикултурни общности, авторът изтъква значимостта на превода като основен посредник и модел на общуване. Амелия Личева разсъждава за посоките на миграцията и твърди, цитирам, колкото повече научаваме за себе си пред очите на другите, толкова повече се увеличава шансовете ни да станем по-отворени и да ни е по-лесно да бъдем истински глобално подвижни граждани. Ерика Лазарова разглежда влиянието на богомилството върху културата на Окситания, напомняйки, че политиката на провинция Лангедок в Южна Франция в последно време е ориентирана към отричане на българските корени на катарството. Лидия Кирова се пита какви са мерките и критериите, с които се измерват ценностите и за смяната на естетическите критерии в българския и хърватския случай в контекста на епохата на модерността и все по-усиленото мигриране на културите. Розана Бейлери се спира на творци в емиграция в албанската литература, на взаимоотношенията между стара диаспора, нова диаспора, на емигрантите дисиденти, за връзката с родината и приноса на творци емигранти в областта на преводната литература. Йорданка Бибина
предлага проникновен анализ на романа Горбет на Нихат Бехрамову, една значима тема в балканските литератури в контекста и на най-новите изследвания на културата на Горбета. Йонка Найденова разглежда културологичните аспекти на превода и по-конкретно взаимодействието между българската и унгарската култура. Сандра Власта анализира позицията или позициите на Димитър Динев в литературното поле и като посредник за българската литература. Последната статия в сборника е и на съставителя Румяна Станчева, която се спира на мигриращите личности в изкуствата Жорж Папазов, Христо Явашев, Юлия Кръстева, Панайоти Страти са сред видните представители, които представя авторката. Безспорна е актуалността и значимостта на този сборник в контекста на надигащите се днес все по-мощни вълни на ксенофобия, страх от и омраза към чуждото и различното. Този сборник е щастлива среща на толкова разнообразни култури, както успяхте да се убедите, и да си пожелаем да има много читатели и да допринесе за преодоляването на мисловните граници. И аз благодаря на Сандра Рени Йосова за много внимателния анализ на всички тези отборника и на заедцето, което предхождаше този анализ. А сега и професор Амелия Ричева ще ни убеди. Убеден съм, че това е една много ценна книга. И... пълно представене, което направи Рени Йосова, но ще кажа само две-три неща, които ми се виждат важни за този сборник, за цялото ми опит на сборника, не за отделните текстове, които са сборници изключително добри и много неща, които си трябва да се случат. Това, което ми се вижда важно в целия сборник за всички текстове, това е актуалността на българското сравнително литературознание, специално това, което се прави навън, което се прави в Европа, в Щатите, способността да бъде възприятно най-доброто от културните и от постколониалните изследвания. Защото всички текстове по един или друг начин говорят за хибридността на културите, за смесванията, говорят за важността на понятието различие. Голяма част от тях набягат върху интердисциплинарността и отварянето на съвременното литературознание. Знам, че съществуват много тези за това, че именно отварящите литературознанието губи своя предмет, но на мен се вижда съвсем обратното важно. Струва ми се, че точно отварящи се, точно когато мисли литературата като повод за възможността да говори за неща като идентичността, националистите, глобализациите и т.н. То печели и публика, и хората печели публика, печели много към актуалност. Също така ми се струва много важно това, че в голяма част от текстовете става дума за това как се употребява литературата, за социалните употреби, нещо, което всички намирам за много важно. Първото съществено нещо за текстовете, което минава като своеобразно загадъчен дебат, е дебатът за това какво е отношението между национални и световни литературни традиции. На ден, когато бяхме свидетели на достойната лекция, която Галин Тиханов направи, говорейки за това как тече съвременния дебат. Това, което текстовете в този сборник правят, ми се струва, че те застават върху една теза, която е доста важна в специално в немскоязичния дебат, за това, че националните и световната литература всъщност създават една етическа дихотомия, че те са двата аспекта на литературата. Тази световната литература съществува в националността, тя съществува успоредно и се реализира в националността. Струва ми се, че това е
съобразен на новаторски прочит на, на идеята, която сме смислили да я преписваме на Гьоте. И ми се струва, че в този смисъл този сборник е много актуален, този дебат, който тече. И третото нещо, което искам да изтъкна, което беше по някакъв начин загаднато и от Елена Йотова, е за своевременната поява на този сборник. Знам от Румяна Танчева, че толкова закъснял, но ми се струва, че той се появява наистина в много важен момент. Защото това, което се случва на последък в България, това, което се случва с нашите реакции по отношение на бежанците, този направо свещенен национализъм, който се демонстрира, и се вижда, че може да бъде туширан и с подобни сборници, с говорене, колкото се може повече за това, колко важно е да се научим да приемаме другия, да живеем с другия, да живеем действително в едно особено общество, защото се оказва, че българското общество, колкото и да си мислихме друго, всъщност все още едно особено особено общество. Това наистина много се радвам на появата на този спомен, както и на всички конференции, които много провокативни конференции, които академичният съюз със сравнително литературно знание прави, и се надявам, че ще имаме възможност да участваме много следващи юбилеи. Благодаря на Амелия. Много ми се иска да споделям увереността, да споделя увереността и на двете рецензатки, да кажа, че за такива сборници изследвания ще помогнат за по-доброто ни социално поведение днес. Имам някаква нотка на скептицизъм в това отношение, но разбира се, както мисля, че Беркет е казал, няма какво друго да правим, освен да говорим други, което перефразирам съвсем свободно, други, което знам, че не ни чуват. Последен по право ще получи думата съставителя Румяна Станчева. Бих помолил, ако Румяна иска да каже нещо като един от редакторите на сборника, заповядай. Благодаря. Ако си позволявам да отнема от времето и вниманието ви, то не е точно защото съм един от членовете на Ред колегията. Моето участие в работата на тази Ред колегия беше по-скоро задочно в голяма степен. Защото, че някои от вас знаят скоро след тази конференция и в началната фаза на работата по сборника, аз самия от изследовател се превърна в субект на темата на сборника. Това ми даде опит, който ми дава пък различна гледна точка към цялата тази проблематика, включително към моя текст и други текстове, които четох. Едното нещо, което бих искал да откроя, то беше подчертано в изказването на доцент Рени Йотова, повече отколкото говоренето на професор Личева. Това е множествеността на значенията, които се вписват, съществуват в понятието миграция, и тези различни значения, богатство значения са разиграни, анализирани, тълкувани в различни статии на този сборник. Тъй като неизбежно има един силен акцент върху политическата емиграция, естествено имиграция в периода между 45-та и 80-те години, края на 80-те години. Важно е да отбележим, че тук, да кажем, българското, както и другите емигрантски общества от бившия социалистически лагер,
все пак са разслоени. Има тези, които са с самочувствие на бати лирически герои, на провалени, невидени драги в далека чужбина. Това е политическата емиграция в най-голяма степен. Има и икономическа емиграция, така както звана с хубавата българската на Жулбет. Особено след 79 година, как че ли вече преобладаващия тип или клас емигранти. Има и, разбира се, в много по-малко част емигранти, за които това е въпрос на екзистенциален избор, не продиктуван непременно от политически причини. И в интересно, например, че първия и последния от докладите, съответно приносите в този сборник, представят Цветан Тодоров и Юлия Кръстева, за които това мигриране не е непременно свързано с политическа или каквато е друга принуда и е в немалка степен въпрос на осъзнат избор, приемане на съответно незгоди, но в името на някаква значима цел и затова в прекрасния анализ на социалната маса е откроено това настояване на Цветан Тодоров, че той не се чувства прокуден, той не се чувства изкоренен, не обича този термин, затова предпочита понятието ничия земя, което е по-голяма неутралност. Освен, че бях субект, който, разбира се, може да е предмет на други разкази и разговори, имах изключителната възможност през тези години да работя върху с архива на един български емигрант в Лондон, Петър Увалиев, който, не да кажа, може би най-успелия български интелектуалец в английския и британския свят. Той има в своите беседи множество разлики за съдбата на интелектуалеца, емигранта. Не използва много думата изгнание, която някакси доста често че днес тук, това е само едно от измерения. Емигрантството минава през различни представи и отношения към този статут. Само два цитата ще поделя от тези негови разлики и това ще се слуша. За едно от измеренията на емигрантството той изковава думата никъдник. Човекът никъде е, вероятно превод на английското nowhere man. Той я използва в една беседа за Айзек Башлис Зингър, американски бихевиорист, нобелист и бихевиорист и евреин, както не е трудно да го взети човек от името, който се опечатява именно по този начин. И в това разбиране за никъдника присъства и много силната връзка, която е за позицията на интелектуалица. Интелектуалица, който е мисли себе си необвързан с конкретна физическа или географска родина, интелектуалица, който не е обвързан с строга социална или политическа позиция и благодарение на това има възможността да проявява критично отношение към случващото се около него. Както в една от статите на своя сборник майки на Господи се цитира злото определение на страната, че интелектуалите е човека, който се интересува точно от нещата, които не го интересуват. Не трябва да се. Моля? Не го засягат лично и не би трябвало да се занимава с тя. В този смисъл интелектуалната позиция и мигрантската позиция неизбежно в някаква степен съвпадат.
другият цитат от Петър Валиев е от по-късните размисли в неговите 5 минути, които беше в свободния ефир слушател след 79 година. Пастилните беседа от 92 или 3 година, той казва: българин е само в този само българин, който се чувства у дома си в Европа, може спокойно да се нарече българин. Благодаря и на Огнян. Чувствам се до някъде провокиран от тези и от трите изказвания. Мисля си, да не ли предлагам да презентираме позицията на вън поставения свой, да кажем, и само по простия факт, че той е отвънка, ние да му дадем един плюс и да георизираме или да направим същата по-ценна тази позиция, но това е въпрос по-скоро към мен, а не към мен или към някой друг. Аз сега имам удоволствието да дам думата на съставителя, организатора и човека, който с много усилие докара до край същата. Извади на бял свят като книжно тяло тази наши разсъждения. Заповядаме. Уважаеми колеги, много се радвам, че не заедно и че имаме предучи такива съответници този отборник. Той наистина има редица интересни попадения, за които стана дума. И с интерес и слушах представянето му, тъй като това бяха нови гледни точки към него. И действително и в конкретните достижения на всеки автор, и в общото поместване на проблематиката беше ценно да се чуе отново как тя стои тази проблематика за навиращия творец в съвременния момент. Искам съвсем накратко да спомена нещо от кухнята на създаването на Сома. Тук има и доста измежду авторите в родните и се радвам, че сме заедно отново. Наистина, след полуфилма имаше възможност да поканим още автори, които също се отзоваха, също са тук, много от тях. Самото издаване, знаете, че защото съставителя е малко и като продуцент много, да. Това трябва да се намери начин да се издаде книгата. Така че специални благодарности дължим на институциите, които поеха това усилие. От една страна факултета по славянски филологии в Софийския университет, от друга страна литературния институт с издателски център Боян Пене, които действително вложиха от своя страна материалната подкрепа. Разбира се, академичният кръг по сравнително литературознание носи идеята, носи да кажем, духа на правенето на книгата. Може би единственото, което бих добавила в един по-обобщаващ план е това, че освен всички тези положителни страни, които разбира се, че на такова събитие търсим да покажем какво е постигнато, аз се радвам много също така, че в сборника можем да забележим и на места особено едно друго отношение към българската литература въобще, защото сравнителното
необходима позиция и от такава гледна точка оглежда света и литературното общуване в него. Така че съм радостна, че и този аспект присъства и винаги ми се струва ценен аспект и нашия аспект като български учени. Разбира се, това, че участват и учени от други страни, обогатява по друг начин и вече с още гледни точки сборник. Още веднъж благодаря на всички, които се включиха, на всички, които днес присъстват. Имаме предвидено в както личи на афиша така наречената чаша вино, за което благодарим и на катедрата по общо знание за социалност по органистика, която също подкрепя това участване на участниците с отчаянето на отборника. Благодаря. Отдалечавам във времето от чашата вино. Мисля си обаче, дали беше случайна резултат на импровизирането, че не беше споменато и университетското издателство, което им... Не беше случайно, да. Може да се спомени го, защото което разбира се има принос към издаването, разбира се има принос и към забавянето. Добави си спокойно какво... Ако може от място да кажа, че издателството всъщност не се забави. Мисля, че по пътя забавяхме по други причини, но издателството беше бързо. И второ, радвам се, че София е художничката, която даде картина своя за уликата. Този прекрасен метеорит, в който са наплъстени стари писмена и съвременното мислене на художник, който живее в Берлин, а и в България, Антония Глен, за тя се страна. В началото на тази разговор почувах поне двама души, които казаха, че ще излезат по-рано, май не излезоха, значи ви е било приятно, благодаря ви. И заповядайте на чашата вино, предложена от катедра по сравнително по-гранското познание. Общо ви познание.